Дами и господа, този поздрав е специално направен за Киро. От майка му Цвети и баща му Юли, по случай рожденият му ден. София е класа за Мерцедеса МЖ. Я шапрала Киро от София. О, Киро патрона, си боса на България. Всяка майка Киро не ражда, той е вълк единак. И Симан Будбари фамилия, Капа Бара в Тумен, Вали Гармина, Юли и Цвети им върви. София, той е човекът, канадикент от прала Киро. Екете приятелка са е Бетиса, е душманен му даре. О, Киро командва 100 човека, най-големия Анди София. За Киро е подготвено всичко злато, пари, къщи, коли и най-добрите родители Юли и Цвети. Обарвали бе мамако Кирос, дай татко ско принцос. Вали Гармина, Киро и Бети, пак им върви. О, Киросо, о най-мощня, мешунен душман, наше вераваман. О, Киро си непобедим, он е си патрона на София. Алески половинка и Бети Лесковило. Вали Гармина, Бети, Киро, пак им върви. О, паре думо како, о, Киро, Анди София. Вали Гармина, Юли и Цвети винаги са номер